И здравейте отново, това е втория епизод на оцеляване в Майнкрафт. Епизод номер 2 и докато не записвах, открих малко Iron, за да не се бавиме. Мисля да не ви губя времето с намиране на Iron. И след това ще ви покажа намерих и дори. Как да направим shears, с които ще махнем, които ще отидем при овцете и ще видите какво ще стане. Добре, 5 също ни стигат, ето така, shears. И с тях отиваме, само да намерим някакви. Защото при мен има само крави. И сега ще кажа как се направим легло, защото аз чаках цяла нощ и само си правих мини, за да намеря Iron. Искам да си направя легло, тъй като с него, като го използвате, нощта ще мине бързо. И бе. Ето така става. Хоп. Тригваме един. Хоп. Хоп. И ето, че вече имаме колко парчета, 7, стигат ни, за да си направим легло. Ще се върнем в базата. Тя е една база. И за да си губим времето. И ето сега така се прави легло. Опа, обратно. Ето. И ще го сложим някъде ето. Ще намерим място. Ето тук. И натискате с десен бутон върху него и в момента спите. И ето сега се събуждаме и както виждате, навънка вече изгрява слънце. Така, Iron дано да ни е станал. Да, готов е. Това ще го оставим за сега. Сега ще ви покажа и направим броня. Обаче с кожата, защото Iron ще го пазим за оръжия. И за мотиките, и за брадвите, и за лопатите. Сега ще си направим първо хелмета.
просто си го слагате. И направим и наистина трябва да отидем да вземем от крайите си зима ледъра. Така че ето тук пусна едно парче за жалост. Това нищо не пусна, само месо. А вече имам 8. И пуска цяло месо, да. Просто. Аз точно, когато искам месо не ни дават. Така. И трябва още много да си направим пълната екипировка от ледър. Ужасно много крави. Което е добре, но все пак. Ето сега качваме Еверест. И ето още една щастивка. И вие печелите. Аре. Така, 16 няма да ни стигнат. Това продължаваме. Ще знам как ще е. 18. Добре, ами тази. Така, 20. Пълната екипировка, сега ще ви покажа. Вие най-вероятно знаете, но да си я направя да ви покажа. Ето така се правят панталони. О, боже. Така се правят бутуши. И така ще направим. И така се прави туника. Така, вече сме изцяло. Вижте, там щичетата, деца в силвър, сребърно, не са до край, тъй като това е най-слабата броня и защита, която изобщо може да си осигурите. И затова по-нататък ще правим и с Iron брони и по-нататък и диамантини брони и всякакви вече. Сега ще си правим оръжия от правим един меч. Имаме без това на привършване. И горе-долу това е за втория епизод. Дано да ви хареса. Subscribe-нете. Не забравяйте да лайкнете видеото. И другия път вече ще ви покажа как да си направите ферма. И може би ще започнем да справим първата къща. Това е. Чао!